Сядайте, господин Тропов. Заповядайте, вие сте. Здравейте, уважаеми зрители! Здравейте, скъпи приятели на непринудения хумор и гръмогласния смях! Вие ме питате кой съм аз сега, веднага ще ви кажа. Аз съм царят на забавлението и цовица. Олигархът на тънките смешки, интелектуалецът с перефирени анекдот и черешката на тортата. Тази на вечер. Това шоу. Малко ми прилича Самио Драк Иванов. Точно така познам, благодаря. Виж как увисна ръката ми, за да изчакам твоя поздрав, но ти въобще не май отчета. Добре, продължай. Увиснах много грозно. Давай! Сега ще правиш смешки. Падишаха на шоу-бизнеса в България. Нека го аплодираме, защото той е мой учител. Аз имам огромната чест и изумителното удоволствие да гостувам на Падишаха, повтарям, на шоу-бизнеса в България. Страхотния, невероятния пирона на хайлайфа Слави Трифонов! Слави! Сега ще покажа на теб и на зрителите, че аз съм най-големият майстор на така нареченото One-Man Show. Така ли? Yes. Какво ще правиш сега? След първата смешка в залата винаги оставам само аз. Шо? Да видим дали тази вечер ще бъде така. Веднага ви заковавам с първия си виц. Готови ли сте? Почвам ви! Три студентки се прибират в апартамента си. Токът спира, а в хола им пиян мъж спи на земята. Първата му бърка в гащите и казва, това не е приятелят ми. Втората му бърка в гащите и казва, наистина не е приятелят ти. Третата обаче му бърка в гащите и вика, момичета, той въобще не е от нашия блок. Сещате ли се, значи тая втората е пробвала. Ето отново смях, моите файнове продължават да се смеят, но сега ще ги намаля. Значи тая втората е пробвала мъжа на първата, а третата явно е преспала с всички мъже от блока. Ай, яко, благодаря ви. Разказвам истории така добре, защото съм се учил от най-големите вица джи на планетата. Кацивъм Царов, Диджей Дамян и Слави Трифоно. Време е за следващия вид. Видя ли го то, къде отиде, не мога го хвана? И сега какво правим, е? Ами, те да знам. Ела тука, пиле. Гъци. Ела тука, моето. Та да не е пръса, бе. Гъци. Разказвай си смешките там. Давай. Започвам. Време е за следващия вид. Моля? Това стане, не разбрах. Нищо, говори. Искаш ли аз да влезна в клетката? И оттам да разказвам вид. Давай, разказвам вид. Той, ако ме прекъсне, ще го скубя. Давай, разказвай смешки. Отишли младеж и девойка в един хотел и младежът казал, искаме да наемем стая за 2-3 минути. Човекът на рецепцията отговорил, за 2-3 минути, но това е невъзможно. А девойката казала, о, повярвайте ми, възможно е. Спанахте ли? Тук пак трябва да има смях. Нещо не тръгва машинката, но... Този път е много по-силен и моите файнове са много по-многобройни. Значи, девойката е недоволна, че той прави секс само за 2-3 минути. Който добре, не ги обяснявай, бе! Аз ги обяснявам... Що обясняваш, бе, човете? Които... Само ти разказвай, кой ги обяснява? Така, невероятен комик съм, нали? Тоя папагал ще се разчакне след малко, ти казвам.
Веднъж отидох при Слави и го попитах, ти от кога си учил? Той вика, от Вари Въргала. Отидох при Въргалчето и го питах, ти от кога си учил? Той каза, от Весо Парцала. Ходих и при Весо Парцала и го питах, ти, бате Весо, от кога си учил? Той каза, от никога, аз съм самоук. Викам, стига бе, ти ме съсипа, при кога да ходя сега? Разбрахте ли сега? Той не ми каза име и аз сега няма как да продължа да питам. Добре, бе, не ги... Тук пак трябва да има смях. Момент, смях. Слушайте сега още един. Знаете ли какво пише на надгробната плоча на хипохондрика? Пише, казах ли ви аз, че ми има нещо? А, това сванахте ли го? Хипохондрик, това е човек, дето все го е страх, че е болен. И накрая, понеже умря, значи натяква, че е бил прав, че му има нещо. Сващате ли? Бре, престани си, разказваш ви, човек. Не, аз ще престана, да. Престани. Преставам. Казвай само вица, не го обяснявай после. А, да не обяснявам, казваш. Не, не, дей, обяснявай вица и не го обяснявай. Обаче има такива, които няма да разберат моите вицове и аз съм длъжен да го обясня, за като да например, има заболение. Като, например, дай пример, айде, дай пример, кой вица? И сега следва коронният ми номер, вица за четирима дядовци. Ако в публиката има хора с слаби сърца, да не слушат, защото може да им стане лошо. От какво? От смях! Спуках ли ви от смях? Значи, добре, седели ви, цай, си четирима, да, начи, седели си четирима дядовци пред блока, играли карти. По едно време трима от дядовците поручали на четвъртия да иде до магазина. Точно тук трябваше, точно тук смях, благодаря ти. Много файнове имам, те се смеят винаги, когато не трябва, но няма нищо. Ето, отново се смеят моите файнове, аз ще трябва да ги спра, защото... Бре, давай, разкажи вица. Четиримата дядовци. Докъде бях стигнал? Имало четирима дядовци, които... Да. Браво, браво. Най-сайтни. Браво, браво. Най-сайтни, браво, браво, браво. Браво, на дете ти, сладко. Браво. Айде, къв си глупав. Давай, а, така, хопа, глупак, давай. Това да давам. Папагала влезе в клетката, доволен съм. До къде бях стигнал? До четиримата дядовци! Та трима от дядовците поръчали на четвъртия да иде до магазина и да купи цигари и кибрит. Той взел да се дърпа, стар съм вече, ще забравя какво трябва да купя. Няма успокоили го те, ще си спомниш, че са две неща и едното върви с другото. Отишъл дядото до магазина и наистина забравил за какво е тръгнал. Спрял се пред магазинера и казал, абе, помня, че трябваше да купя две неща, от които едното върви с другото. Да не са сапуни, сапонерка. Да, плеснал се по челото. Дядото, точно това е. Купил ги и се върнал при наборите си, цапнал им покупките на масата и казал, ето ви сапуна, ето ви сапонерката. Е, взели да цъкат дядовците. Помни кучето му с куче, бе. Схващате ли, а? Значи и те са забравили за какво са го правили. Добре, бе, не го обяснявай! Не го разказвай! Него, няма как не да го разказвам! Няма как! Не го обяснявай! Ще го обяснявам, ясно. Даже и смях ще си пусна. Не го обяснявай! А вие не забравяйте да ни гледате от утре и утре, когато Слави вече ще ми е преотстъпил цялото предаване. Обичам ви!